Отваряме новият MacBook Air 13 с M4 чип. Да само да кажа, че MacBook е взет от Технополис и Технополис ми взеха частата от разопаковането, така че нека да го разопаковаме реално заедно. Така, MacBook струваше 2400-500 лева, но го взех на промоция за 1999. Нека това на страна. То винаги, когато съм учил да си взема нещо от Технополис или Техномаркет, където и да било, винаги го тестват, което реално е окей, да, разбираемо, обаче за мен е малко тъпо, защото примерно аз обичам да си отварям пратките или реално нещата, които си взимам, а те ти убиват цялото удоволствие, защото те го отпаковат, изкарват кабела, изкарват да видят дали зеленото зарежда, тестват лаптопа, затварят го и го опаковат наново. Окей, разбирам за граница, но примерно ако вземем за подарък и отида с това нещо разпаковано, малко не е окей. Ето така изглежда самия лаптоп. Веднага забелязвам, че оставят супер много отпечатъци по него, както можете да видите в момента, в който го пипна и стават отпечатъци. Така, нека да го отворим.